Продължаваме разговора с доктор Антония Цанкова и Евелина Хайн, китайски преподавателки в Софийския университет, съавторки на този прекрасен китайски учебник, учебник по китайски език. Първа част от един проект, който ще включва още 4. Общо 4 части. Изключително модерно разработен, много красив, с подобни илюстрации. Той въвежда в отделни тематични зони с много модерна, включително разговорна лексика, с много картини, с много въображение и наистина с много красота. Защото това е не просто учебник с илюстрация, това е нещо, което ще помогне чрез фотографии да надникнете в модерността на съвременен Китай. Как се изучава световен език като китайски? Има ли разлика в българската методика спрямо това как се изучава в други страни? Има много сериозни школи в Румъния, в сега Русия, някога в Съветския съюз, да не говорим за Китай, където си изучава автентично. Да, наистина има различни направления в преподаването на китайски език. Използват се методики, които така са характерни изобщо за развитието на чуждоезиковото обучение в световен мащаб. В българската школа ние сме се постарали да включим и новите направления, които са ориентирани към комуникативния подход, но също така е да запазим доброто от традиционната школа по преподаване на чужди езици и специално на китайски език. Така че да постигнем един добър баланс между така всички езикови умения, основните езикови умения по слушане, говорене, четене и писане. Китайски език определено изисква много повече трудолюбие, търпение и много самостоятелна работа с езика. Така че едно добро съчетаване между традиционния подход, който изисква заучаване, интензивна работа с упражнения и по-съвременните комуникативно ориентирани подходи, които залагат върху употребата на езика в реални ситуации на речта. Сега нещо, което е изключително важно. Онази част, която е преднаучната, ще го кажа така, това е въвеждането в състояние на оживление и предвкусване преди да започне обучението по специално китайски език. Необходима е особена мотивация. Много хора, защото е екзотична писмеността, защото Китай е голяма държава, защото има източни бойни изкуства, защото има различни вкусови усещания и е пълно с китайски ресторанти. Как обаче можем ли да говорим за въвеждане към китайски език чрез културно антрефиле? Например, китайска литература. Днес се превежда. Имаме Мо Йен, се превежда носител на Нобелова награда. В предишни периоди има автори, които са отразявали и други реалности. Например, Дин Лин, една много известна писателка, носителка на Сталинска награда на времето. Ба Цзин, един от големите драматурзи. Чел съм един сценарий за филм, който беше страшно интересен с това, че въвежда китайски сценарий. Описва как жерави, ято жерави излитат и образуват иероглифа човек, който наистина прилича на... И тук човек, който прочете такова нещо, си казва: писмеността е основа за невероятни метафори.
Тоест има едно многообразие от въвеждане в китайския за български условия. Кое е най-често употребявано като повод да предизвикаш интерес? Аз мисля, че вие много добре обобщихте всички различни мостове към Китай, на интереса към Китай. Разбира се, запознаването с китайската литература е един много сериозен такъв път и мост към Китай. И тъй като споменахте ятото, което оформя иероглифа човек, сещам се пък за това как на китайски пирамида, има се предвид египетските пирамиди, а пък е преведено като кула във формата на иероглифа за метал. Просто това мислене, образно мислене на китайците, което минава през иероглифите, то си съществува независимо от това в кой век се намираме. Така че абсолютно вярно е, че иероглифите, писмеността са едно изключително интересно и успешно средство за навлизане към Китай. Литературата в момента се превежда много, разбира се, слава Богу, вече се превежда от оригинал, от китайски. В предишни години се превеждаше повече от други езици, от руски, от английски. Сега вече, нали, така набираме скорост с преводите от китайски, което е всъщност най-правилното, разбира се. Ако можем да си позволим да четем в оригинал е най-добре, но ако не, поне да четем преводи директно от оригинала. Така че да, разбира се, литературата и пак литературата. И аз тук като филолог ще си позволя да изразя своята радост от една мисъл на философ, на известен философ Витгенщайн, който казал в своя логико-философски трактат, че границите на моя език определят или означават границите на моя свят. Мисля, че това се отнася 100% за нашето общуване с китайския език. Това може да бъде една сериозна причина да искаме да учим китайски, да разширим границите на собствения си свят. Аз до сега в предишни свои възрастови състояния не съм се замислил върху нещо, което е особено характерно за език като китайския. Границите на китайски език се разпростират не само в географски параметри, не само там, където множество китайски емигранти или китайски общности по света живеят. Това наистина е голям периметър. Но китайски език, поради особености на писмеността, има и една много специфична парадигмална конструкция навътре. Самия иероглиф е вид дълбочина в собствената ти личност чрез тази образност. Още от най-ранна възраст китаеца вижда картинка, защото иероглифа, макар и да е абстрактизиран, той е рисунка. И тя провокира въображение. Така човек разработва едновременно писменост и една много особена философия. Всеки иероглиф е една философска конструкция и това се доказва от компонентите. Има част, която обозначава фонетичната, звуковата, има и нещо, което се нарича семантичен ключ. Семантичните ключове са особено интересни. Да, наистина китайски иероглиф представлява особен вид философия и начин на изразяване на понятията, както графично чрез символите, така, които използва, така и чисто семантично, защото през дългия период на развитие на китайския език съответно се натрупва и една много голяма семантична натовареност на знака. Така че самите значения, които може да придобива даден иероглиф в зависимост от контекста и в съчетание съответно с смисъла на останалите елементи от конструкцията, е изключително богат. Включително има и такива случаи, в които един и същи знак може да придобива две
абсолютно противоположни значения. Това е уникално явление в китайски език и показва огромното семантично богатство, което едновременно с това е свързано с обща етимологична нишка. Така че развитието на тези значения може да бъде проследено от техния етимологичен корен. И всъщност цялото това богатство на значенията, което води до затваряне на целия пълен кръг семантичен, включващ двете противоположности, може да го разглеждаме точно като въплъщение на идеята за великия предел и ин и ян, които се съдържат едновременно в една общност и могат да бъдат разглеждани като една цялост, в която се съдържат дори противоположности. В този смисъл Дао Дзин на елитарен като писменост език ли е изработен, или това е част от идеята за демократизация на езика, или за реална демократизация можем да говорим след Синхайската революция? Дао Дзин не може изобщо да, според мен, по никакъв начин не може да бъде разглеждано като демократично произведение в какъвто и да било смисъл. Демократизация, вие посочихте ключов момент, 1911 година, събарянето или рухването на последната имперска династия отприщва, така да се каже, едни нови стихии на новото време, и желанието и необходимостта за демократизиране на културата придобива най-различни форми, включително и писмените форми на китайски език също биват променяни. Макар че всъщност това не е толкова радикално ново явление в историята на китайската писменост, знае се, че във всички династии, във всички епохи от развитието на китайската писменост тече процес към промяна, трансформиране. То обикновено е в посока към някакъв вид опростяване, защото това е естествената логика на нещата. Но разбира се, в 20 век вече много целенасочено и масово се случват такива усилия за опростяване, стандартизиране и в крайна сметка демократизиране, или поне това е знамето, под което се случват много от тези процеси. Има много различни кампании, много различни опити за опростяване на китайската писменост, или дори за в радикални случаи идеи съществуват за отмяна на китайската писменост. Имало ли такава концепция за въвеждане на пени на латиницата? Заменянето с латинската азбука. И те са много интересни, ако човек навлезе в тази проблематика, но общото за всички тях е желанието, в крайна сметка, тази писменост, която е изключително богата, както каза доктор Цанкова, и може да се каже, че затваря кръга изобщо, тя да бъде достъпна за едни по-широки кръгове от това население. Идеята за демократизация, особено в периода на културната революция при Мао Цзедун, какъв материален израз получава? Специално периода на културната революция може би не е най-добрия пример за процеса на демократизация, защото тогава се стига до ексцесии. Ема те са политически като обществени отношения, именно. Иначе идеята да опростиш езика, да опростиш писмените форми, език, да. По време на културната революция наистина се стига до ексцесия в опита за едно такова опростяване и свеждане до масите, да. Но иначе посоката е тази, нали? Да има връзка народа, да се облагодетелства също от тази култура, защото все пак в началата си, в корените си, писмеността не е демократично явление. Напротив, знаем за всички древни
това цивилизации е така. И писмености, че те се явяват като едно средство за общуване с по-високите сфери, с свещеното. Това е и в Китай, и за това да стигнем до момента, в който някой изобщо може да смята, че писмеността трябва да принадлежи на народа, е минало наистина много дълго време, минали са векове, за да се стигне до този момент. И това е изключително постижение на човешката цивилизация, според мен. Еми в това, може би още излиза Жемин Външе, това списание Народна литература преди много години. Така имаше много интересна като програмна статия Ли Шъша Жемин Сиеда, нали? Историята се пише от народа. Да. Това беше периода, когато бяха излезли от, обаче непосредствено от културната революция, бяха минали две години след смъртта на Мао Цзедун и се бяха отворили, много се бяха отворили към света, но нещо за преводите на китайска литература, например на български език. Започна един бум на преводи още така 78-9 година, без да е масов, но започнаха кратки разкази, тук-там някой друг новела се появяваше, но липсва ми на мен и до ден днешен роман, сюжет от културната революция, който е от промаоистки позиции написан. Сигурен съм, че има такива романи, биха били много интересни, не за друго, а за да се види начин на мислене. Ами, може би не е дошъл правилния момент да бъде преведено и представено такова съчинение, а може би не се е намерил и правилният човек, който да седне да преведе такова произведение. Аз мисля, че всъщност в момента нещата вървят добре, т.е. тенденцията е някакси да се постави базата с класиката. Класиката много добре излиза като преводи. Оттам насетне и други неща да се случват, но в крайна сметка, слава Богу, наистина вече имаме голям избор и всеки от нас има и своите предпочитания. Аз лично, например, в момента превеждам една пиеса, която е класика пък на модерната драма в Китай от 30-те години. От 30-те години на миналия век? На 20-ти век. Да, на този един драматург, който е оценяван като най-големия драматург на модерната китайска драма Цао Юй, а пиесата се казва Буря. Така че живот и здраве, това също предстои да бъде издадено. Има много неща, които могат да бъдат правени. Аз съм работил върху този текст с Снежина Гогова на времето. Ами чудесно, значи... Сме превежили точно Буря. Значи ще можете и вие след това така да оцените доколко съм се справила с превода на това произведение. И искам сега да кажа, чак излиза като... Вижте какво нещо интересно. Историческото време се оказва, че върви в момента и политическото много по-бързо, отколкото се умяваме да догоним като културни образци. Ами така е, още повече за културните образци на тази толкова богата цивилизация. Неизбежно е да има голямо забавяне, неизбежно е бавно да вървим, но както казват китайците, стъпка по стъпка, нагоре и напред вървим. Да, въпросът е, че някак си, за да хванем модерността, трябва да се случва в синхрон с времето, нали така, за да може днешния млад човек да разбере какъв е днешен Китай. Да, разбира се, според мен няма пречка нещата да вървят синхронно, т.е. да бъде представена, превеждана, разглеждана както класиката, така и произведения от по-новото време, както началото на 20 век, така и съвсем пресни нови произведения от китайската литература и различни жанрове от културата. И така се случва. Наистина има и преводи от съвсем съвременни автори, някои от тях дори доста
провокативни от гледна точка, нали, на идеологията на съвременен Китай. Така, е, това е много интересно. Да, да. Да, така че има, намират се, така за щастие, има така представени в български превод произведения от различни епохи и различни жанрове. И много са в момента превеждат китайски дисиденти, които да, също точно имат така различна гледна точка за за Тибет. Има един сборник разкази, Жанет 45 бяха превели. Въобще да, много интересно, тъй като времето ни, за съжаление, никога не стига, особено за такива разговори, да използвам да покажа още веднъж така изглежда учебника по китайски език. Първата му част ще бъдат още 4. Изток-запад е издателството. Към този учебник има и работна тетрадка, която е изпъстрена с много възможности да се упражнявате, тъй като това, което също е важно да се знае, писането на иероглифи не е просто ей така да си драскате, а си има специална последователност, за която обаче това вече, който отиде да си купи учебника или се запише да учи езика, ще разбере. Много е красиво, имайте предвид, че наистина изписването е и вид изкуство, особено в по-стари периоди от развитието на Китай. Калиграфията е било така равноправен стил в изобразителното изкуство, така че огромен прозорец към невероятни, екзотични познания и преживявания. А благодарение на гостуването на доктор Антония Цанкова и на Евелина Хайн, този час мина неусетно бързо и ни потопи във въображението за една прекрасна страна и прекрасен език. Благодаря ви за участието. С това се разделяме. Ще се видим и чуем отново утре, сутрин.